Аз не виждам просто сгради, дървета, виждам като някаква композиция, като някаква картина. Дори трудните моменти, драматичните моменти в живота ми, пак винаги, дори ми се е случвало да преминавам през нещо тежко и просто да си оставя ръката свободно и да нарисувам с цветове чувството, което изпитвам. И в началото всичко беше, що годе нормално. Малко по малко и когато си позволих да излезна и сред други хора и да излезна от уж нормалното, защото се чувствах леко затворена в тази връзка, защото началото прекалено, нали, запознаваш се с човека. Когато излезнах и някак се успях да погледна отстрани цялата ситуация и споделях с приятели, аз от самото споделяне се чувствах много зле. Този човек, аз се разделих от него не заради последната си постъпка, а заради това, че го хванах в изневяра и в лъжа. И в един ден, в който аз се прибирам вкъщи, си влизам в стаята и виждам, много е смешно, но може да си предположиш какво е чувството, когато някой влезе в стаята ти, преровил е целият ти гардероб, взела е твоята кърпа и използва твоята кърпа за друг човек. И аз се обърнах към него и казах, нали, ти какво си позволяваш? Защо изобщо го правиш? Защо не ме попита поне преди да го направиш? И докато аз му говорих тези неща, той отново мълчеше. Мълчи, супер пасивен и изведнъж просто взе стола и го хвърли върху мен. И аз разтреперена, защото аз винаги реално съм усещала, че имаше нещо в този човек, който прикрива, нещо плашещо, но той толкова пасивен беше наистина, независимо дали го обвинявам, дали му казвам хубави неща, няма значение, много пасивен беше и изведнъж просто от тук той се качи горе и беше страшно общо взето. Мен никой не ми е посягал по този начин до тогава, аз не знаех как да реагирам в тази ситуация. И той най-нагло ми каза, дори нищо си няма, нищо ми няма, а стола беше счупен накрая. Просто да не се страхува и да прояви малко смелост, защото според мен това, от което може да се предпази, е по-лошо от това, което ако прояви смелост и просто излезе
нали, другото е по-лошо. Да има едни правила за себе си, за личностното си уважение, просто да се уважава като човек и да знае, че този, който я уважава и цени, няма да постъпи така.